усетяш обаче колко е лесно да реагираш на доджове, докато нали някога ти играеш. Еми... Мувмента също е нещо, сеш са мултитаскингто и дъно и... Не знам, аз лично мисля, че пича... Пича... Оу! Кръмпал. Кръмпал да беше от жал. Това си сам чу, нали? Давай, тя. А чакай, аз ще шинка в лобито. Аз съм тука, да. Спектейтвам. Каракача няма да питам, само като отворя чата. Разбира се, че ще видя. Оставете лайк, то не е. И оставете камбаната включена, за да получавате известия, когато те са. Много видео. О, мисля, колко ми напечен са. О, вау! Машин! На един сок е. Стигаш ли? Един на един сок си. Шукана. А, в този каракачан, бра. А, нещо. Дошла краун паунд, все. Не знаю. Окей. Обаче на то, в един граун паунд на чук или даун си на кота, защото там скрил едно. То мисля, че е най-добре от целия ми... Ааааа, чейк! Вин! Направо си. Два не ти си. Вземи сток, ще ми вземи сток. Абсурд. Не мога да играя с това. Ти трябва да си, Иване. Защото, виж сега, като е... Дори идва за доджвен, като направи сега някакви тя, сега доджвен, като на сега, като има и прати на доджвен. Сега, мек, то беше един от слабите, и аз пък паднах. Не, то е най-силния им казах, бе, what the fuck. Какво? Защо? Защото те... Не бях умрал, някакъв план ще да стане по-врани, що джиджи. Така още, но... Ще го вземеш. Този ме размазва. Маяк... Просто... се концентрира. Оу! Казах ти, че ти трябва да играеш тишо! Не мога! Не мога да играеш! Ще го биеш, ще го биеш, what the fuck? Да го бия. Маяк един спорт трябва да му вземеш, Дева. Просто така камера. Найс! Браво! Не му излезай нечо. Той е там си, колко опасен виж. Ето... Това не е зле. Не, това изобщо не е фан. Това изобщо не е фан, може да имам по-друга.
ти още може да беше? Не мога. Биеш го, маняк, биеш го, давай. Не. Благодаря ти. Player 1 wins. О, мак. Това беше много хубаво. Това беше страшно. Някой да му играе с чук. Играйте му с чук просто. Него това му е... Искайте му хор. Искайте му хор или бодвар. Поне си. Лил Фей once again. Съмнявам, защо ми ти не го би? Да, да. Но чакай, то пича сега на колко стокаше? 3, 2, 1, go! Как ми джопи някой, брат? Той чак да се усет, той човек е на пълен адреналин. Той е толкова стока, си чак да... Тишо защо Кенан? Тишо защо Кенан? Да, голи, защо му играят и 12 Лин Фей? Защото... Лин Фей ми имейна. Аз бих му така да ще чук. Трябваше да ще чук. Но тогава ще трябваше да играеш чук целя клан. Ако ти бяха останали с тук. Ще ще ми остане един, ще ме го вземем в следващата игра. Ох, човек, тост, ще бъм стингър, как ме вземе с тост? Що, давай. Бро. От кой си чу от новите седи, бе? Браво! Браво е, момче, е това е. Ето това е. Добре, сега трябва... Сега трябва някой да направи един тристок. О, не, този е също един. Що, трябва да го флоуниш. Трябва да го флоуниш нещо. Да го флоуниш нещо. О май гад, това игра е Скарлет. Скарлет зли, бе. Не ти да играеш на блокива, не ти да играеш на блокива. Сър Йонки, мордите от нас дойдоха, ма няма какво и сме, тук сме слабави. 3, 2, 1, brawl! Я, опа. Оп. Защо никой не ми напомни? Да знаете, че аз като играеш самят. Окей. Нещо на вите седи момент. Ето го учиш, то не му и да докосим. Цимента, разминавам се. Айде, добре! Окей? Не може без да го става, не разбираш ли? Не може. Гол, флолесо. Флолесо ж го спава. Вярвам. Мале! Ти шо готво, човек. Не. Ти шо лето гол, човек. Ти ще ме бе. Според мен той трябва да вземе катарите. Нещо. О, какъв му лепчил е?
Ама, гай, брат, как ще мога то най-то време? Нещо, нещо, добре, кой? Ендай. Пак го пиеш. Биеш го, биеш го. Само играй катар, повече. Играй катар. Той винаги е бил, винаги ще бъде. Бейби? Айде! Бейби! Давай! Ооо! Браво! Браво! Перфектен! Просто си перфектен! Браво, чешка! Майна чек на палчката, най-бика чек на тапка. Какво? 7-10 ли сме? Много добро. Това е първ гейм обладе, това е соч, това е много соч. Картофи, пупси. Не. Гъпки. Оле, тускай бе. Брат, взимаш му ги и трич, взимаш му ги и трич. Де, опитай. Това е, взима му ги и трич. Някаква смешна бъчина, бе, ще го опреш. Не, той мисля, че е бил 1900. Бил е 1990, някъде това. Смисъл, много са без дуранки. 3, 2, 1, brawl! Това е изто лапа ли? О, това е... Аз бих го изкарал на Еджа. Не, не, той е така. Ау, давам сега. Давам сега. Не! Го! Бро. Не! Си! О, се задам. Срещу него. Мале. Нека, Сиксо моли да играе добре. Да, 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 пусни Сиксо, пусни Сиксо. Не знам. Окей, Сиксо ще го направи, Сиксо ще го направи на нищо. Аз вярвам. А, чакайте, той искаш, че преди 9 минути беше писал, че иска да дойде да гледа. Чакайте, да, ако лагва. Няма лагва. Ако лагва ще. Толка ли не може да го ладним по някакъв начин. Ако лагва, ще рестартим. Ако тръгнем да те фолт там. Ще лагва си. Си се лагваш ли? Боже. Може да му снима един шипон спак по него. Как може да се изложим? 3, 2, 1, brawl! Имаме още двама души, които да играят. Това не ми хвали. Да. То още не е точно да играем. Оу.
Как знаеш, се играли okay? На другите комбатори? Аа. Гууу, ти не ми хай. Ти не. Май трябваше аз да вляза да играя също потата. 3 на 3 стока. Еди и вома. Е, платей толкова до 3 стокни, че ще е много. На него му лагаше май. Той просто ходеше наляво на надясно. Еми, рип. Тъпо, тъпо, поне един сток да вземе. Малате. Няма, няма как, ако се някакво се ми... 8 стока е сега вземе последния вече. Освен ако сега си кумен, не извади код мол да е просто не го премажа. След това аз ли влизам срещу него? Мисля, че по-добре как ракачан. Ой, шит, защо преска не му играя, ме? Не знам, какво се случи? Са притеснявам, ме. А, играта ми е крашна, ме. Виж какво, че само са притеснявам. Не, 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 един сток, един човек трябва да вземе 8 сток. Тъкът ми... Шенков, ти си... Шенков, ти си... Аз за кво играх първия, мане? Това беше много тупо, бе. Хай кракача на повръща, той е уграме добър. Но може би... Не знам, давай, да. Да забравя да си махнеш бордера. А, добре. Ще вбиеш кота. 3, 2, 1, brawl! Карака. Оооо, чакай, какво? А, чакай, а, преко ще крака му се от стоката, вярно ще трябваше да се самоуби. Да, от друга страна ме, да се ходи. И то също платей, човек. Карака, не искам да преценявам, а нямаш право да губиш, нямаш право да губиш спокоя в мирите. Оооо, оооо, let's go, карака, let's go! Окей! Окей. Още само един сток. Чакай, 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 чакай. Карака, карака. Флонес ни го, флонес ни го с гадния сток. Окей, окей. Пад! Не, караката посла год мода. Карака. Ако три стоки, а пъти иски имаш. Дри да го... Карака, защо е? Нямаше ли додже, нямаше ли додже, момче? Не. Има, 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 чувак, има шанс, всичко. Имате мен, имате мен. Има шанс, не, за да ти вече няма. Окей. Let's go, let's go, карака, пробаваме. Ма как там, браво. Браво, крак. Това мисля, че беше много сап. Яго, чай, чай.
Защо не пуснем шишинка? Не, знаеш, поне, дай да стане каракта, че каракта е нормален. Мисля, че като играх на турнира, на почти финала там някъде, бях да върсеш него и го бих май, по моя спомня. Така, аз се изследвам. Окей. Ако каракът сега съм дойде на асингот. Каракът, давай. Значи, няма три стокче. И следващата игра ти е лесен. Каракът това не мисля, че е лесен. Освен това ти играе с сайт. А ти имаш две бързи оръжия, напора ще го скъсаш. Само няма какво. Карак ще го смажеш, ще го смажеш. Карак иска да го флониш с човек. Напора ще го разкатеш. Ма като е гост, имай. Имай на предвид, че кога ти го чак. Аз не очаквам така го да доджва им по принцип. Знаеш. Аз съм убийца, крак. Съм убийца. Аз съм много тъп, бе. Пиче, сега ще пусни пак тъпи, ама... А, не, nevermind. Много ма пуснахме този път. Тука ще го изядеш, тука ще го изядеш. Ама в добрия смисъл или в лошия? Ще издеш него за закуска, човек, на прошлата. Ей, имам чил, бе. 3, 2, 1, само уби, само уби. Карака! Навик, сеш са. Пак си е нормален качек, не. It's all up to навик. Той е готов да уничтожа. Не. Топич е некъв инсейн, бе. Тихо, малко. А то пасивно, но ясно. Братле, това е пасивно, но не мога да игра срещу този. Абе, бъде се, няма да задаш, ало. Карака! Тихо. Дай му напрежение, сложим малко напрежение на това. Окей. What? Беше това е фантрон някакъв. Мора? О! Откъде? Имаш едно. Той има пескарен душа, няма да. Добре. Кежа се. Това не може да върша още. Ато защо беше по-слаб от този? О май гад. Това току-що ми е на играта. Не съм умрял, ако някой се чуди, но все пак. Не бе си го спойлал, бе. Сега си не спорвам. Сега... Нама, братле, ти се шегуваш с мене. Уй! Карак, не спорвам. Давай, добре си. Айде! Айде, let's go! Да. Сигурно. Ще го оставя на един стук. Ще го оставиш на един стук, а ще го отвърша. То нямаме стукове след това, не знаеш. Чакай. Ако каракта падне тази игра... То защо е толкова пасивен? Пич! Let's go, карака. Аз това ще... Добре, това ме уби. Мой же, братле. Виж колко е пасивен! О, бъде, добре, спри! Браво!
Ajde, ošte jedin. Играем спир, играем спир. Спир ми е мейна, бе, братле, то бива и да не му игра спир, и ще е неловко. Не, не, говоря, че болезни си го апроучваш. А легит, да. Служим му кучи, Went for too much, братле. Трябва да се пресякаш малко. Той дойде на горе. На къде е дойде? Нагоре, докато не направиш една, айтинг, в принцип не знам, не съм видел. Той буквално седи на едно място, че му правиш комбо. Не! О, жив съм! Не знам как съм жив, но съм доволен от което. Не, не ми кажа, че ме убие сега. След всичко това не кажа, че ме убие. Играта да бъдем плюс. Давай. Нютон си! Let's go! Да, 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 да! Yes! Yes! Браво, бе! Браво! Айде, още един друг. Моля да заеде кръсто карака. Само това искам. Карака ни е best player, но... Прави ги, бе! Ама... Той играе с най-безполезния герой. Той играе с най-безполезния герой. Ама му е 38 левел и Мъркъл Форш. Малко така плашаме. Е, ма ви сега. Карака, тук трябва да играеш малко по... Карака, тук не мога гресваме много гей да играеш по... Съм гейдан такив с кенна си. Внимай за си. Аз съм бе, не си тога, бе! Карака, ще се отдеем, че. Кайде плей рандом. Ооо, добре, той... Ооо, той иска да ти запеква. О, той иска да ти се позиграва. Тук си, си, си. Мале, искам да го размажеш заради това. Искам просто да го направиш нищо заради това, човек. Много се е възгордял. Ама аз леко така имам 2 стока под него. Няма значение. Чакай, току-що 100 дето играх, то току-що, нали, колко стока имах? Един. Един? Оу, и го направих си ти ли, бе, чил, бе? Не, два имаш, два имаш. Оооо, да, бе. Какъв е шанса, бе, човек? Нищо. Имаш две бързи уръжа, имаш две бързи уръжа. Един сток. Имаш две бързи уръжа и един сток. Идеално, идеално. Побочи ти те прикаш. Имаш спиари, ако се опитва да те опроча, просто може да го енлайтнеш. Уу, старт на пича, си мислиш. Ще разделиш един сток на 3. Бяло защото от... Не, няма да го работи. Играй му на еджа. Чиле! Ти беше шанс. О, мага. Ти беше шанс. Как ме дисапоинтва? Мере, ти още имаш шанс. Ти мажеш просто с някакъв год мол. По него стей на един стоп да знае колко сме да бърши. Как няма? Neutral Six мечове, брат. Neutral Six мечове се качва на стейджа. Давай, ама. О май гад, джъмпнах след това. Бич, аз съм окей с това, което направих за сега, тъй че да. Нали, взех 5 стока, тъй че да, аз съм си чил. Не, аз взех 4. Той взе 5. 5. Не, бе, нали един на сент, не, ла, 3 отклони. Така. О, мага, мага, братле. Не, не ма грампаундвай. Аз съм тъп. Карака стига, бе. Карака, че не се изложи така. Абе, защото ми беше мьот. Браво, карака, бро. Браво, карака. Клёвс уан, бате. Карака ги сцепи това път, бе. Показвай им кой е шефа. И сега някой пита, а имате ли свободни места в Вандалс? И направо, брат. Я замахни тима. Я, карека, я замахни тима, то съгласи на едно фено. Че много тук с чем, искам да се съмай. Че,
Nem easy. A to je Denny. Jako je Denny to běž, Godric od běž, on. Čekaj, kde mi vidě charak, čekaj, go, čekaj. JR, který to půjde. Dávaj, ama ty nebo napísaka v čatu, nebo napísaka tam nějaká v disku. Cement. Kde napísaka, če se mi viděli ranka? Добре, ама искам да кажа какво написаха освен това. Просто написаха той гол. Еми, и какво чаяте те да не искат да кажат, че не мога да игра, смисъл. Взех им 5 стока, но добре, те мисля, когато играва цялки, тежко.